Предполагам, вече всички виждат екрана. Така, първото, което исках да покажа е на нашия сайт. Отдавна вървят едни статии, които подготвяме относно преминаването към еврото. Влизайки на сайта, можете и от тук да ги прочетете, или ако сте на обслужване на клиенти, също излиза голям банер, който води до статиите, които подготвяме във връзка с преминаването към еврото. Като колеги, които вече са чели тези статии, препоръчвам отново да ги прегледат, защото има добавени съвсем нови неща в последните дни, така че е хубаво да бъдат прегледани. Така или иначе, ние днес ще минем през всички тези настройки, подготовки и казуси, които могат да се случат, но те така или иначе са описани тук под формата на статии с примери конкретни и така. Сега преминаваме по плана. Започваме с това какво можем да се подготвим преди дата 1 януари 2026, както в хотелската база, така и в ресторанската част. Първото, което можем да променим, в настройки имаме бърз бутон до начисленията шаблон. Начисленията, шаблоните за начисления, имате опция да ги редактирате от бутончето други, всички акаунти, като за колеги, които имат повече от един хотел, съответно в този вариант ще им се отворят шаблоните за всички хотели, които са в subscription. И това, което трябва да се подготвите и можете да го направите от сега, е да промените валутата на всеки един шаблон, без значение той за кой хотел е. Включително и на услуги, които са част от пакети или част от тарифи, и при тях трябва да се случи, или пък са с ръчни цени, тук не се вижда цена, но така или иначе валутата трябва да бъде променена. Това е нещо, което още сега можете да направите. Там, където има и цени шаблона, освен валутата, ще трябва да се промените и стойността на самата услуга вече в евро, преди да запишете. Не е проблем да го направите още от сега, тъй като фолията се отварят все още в лева и независимо, че начисленията ще влизат в евро, фискализацията ще продължава да бъде в лева, без значение в фолията на начисленията в каква валута са. Другото нещо, което можете предварително да се подготвите, е в всички настройки, в групичката с тарифи, тарифните пакети. Колеги, които използват тарифни пакети към тарифите си и имат елементи към тези пакети, ако са ползвали цена от шаблона, променяйки шаблона и цената и валутата на шаблона, което казахме преди малко, да, ще се промени и цената в самия пакет, който е включен към тарифа. Но ако използват опцията за различна цена, тук също трябва да променят цената, както и валутата на всеки един елемент, който има някаква ръчно зададена цена към тарифния пакет, участвайки в тарифен план. И оттам нататък, след тарифните пакети, вече преминаваме към тарифните планове. В тарифните планове, например, тарифи, FM план с група тарифи, които в случая участват и са публикувани и на сайта ви, за клиенти, които ползват нашия webbooking. След промяната, показвам къде се променя цената и валутата, в сезона съответно това ще промени и цените след валутирането. Маркираме всички рейтове, бутончето промени валута и цени и променяме валутата на евро. Това променя и цените в сезона по курса, който е заложен за съответната валута. Променяйки цените вече и тарифата в евро, която е публикувана на сайта, е необходимо и колегите в настройките на WebBooking Engine в групичката с тарифи да си променят и алтернативната валута вече да е на лев. Когато е било в лева тарифата, тук алтернативната е била евро. Променяйки тарифите, които са публикувани в сайта на евро, алтернативната трябва да стане лева. Ако не сте видяли настройката, която е цените да се запазват винаги ръчна цена, препоръчваме да я използвате и да я отметнете и да запишете. Това дава възможност, когато променяме цени по тарифите, независимо какви промени правим, резервациите, които вече са създадени по тези тарифи, да не променят цената си при преизчислението им.
Тарифи, които са договори на туроператори вече, туроператорските договори, в по-голямата си част те са вече в евро, така че няма да имат необходимост от някакви промени. За колеги, които са се сключили договори с цени в лева, препоръчваме да се променят договорите и съответно да се настроят договори за туроператори с еврови цени. Това е всъщност в хотелската част още нещо, което трябва да обърна внимание колеги, които правят мероприятия. За мероприятията, ако имате мероприятия, които има блок към тях създаден, който е с някаква цена ръчна сложена, защото ако е само с тарифа и тя е вече в евро, нали, няма нужда от някакви промени. Но ако освен тарифа имате и ръчна цена, която е валидна за този блок, е необходимо, че да се промените тук и цената и валутата на самия блок в мероприятието. Така, още нещо, което касае промените на цените в тарифите. Още веднъж напомняме, пуснали сме няколко имейла за тарифи и рейт планове, които са за директна продажба и са обвързани с канални менеджери. Да сте сигурни, че в самия канален менеджер там тарифите ви са също вече в евро. За колеги, които ползват Booking.com директна връзка през нас, това вече е направено. За колеги, които ползват RoomCloud, ако не са убедени, да влязат в RoomCloud и да погледнат там дали са им валутите в евро. И ако нещо ги притеснява и не виждат валути в лева, да се свържат с сервизния център, за да им съдействат колегите за промяната на валутата и в самия канален менеджер. За останалите канални менеджери, да, може да се свържат с колегите, които са от самия канален менеджер, за да ви съдействат за това. Още повече да понимават колеги, които, разбира се, качват и ползват двупосочна комуникация и експортират цени от рейтовете в PMS-а. До тук приключихме с настройки, които можете да направите преди 1 януари 2026, за да помогнете процеса по преминаване към валута евро. Това е за хотела. За ресторанта и ресторанската част, това, което предварително могат да се подпомогат колегите в ресторанската част, е в управлението да си променят цените на артикулите в менюто. Като може да стане наведнъж за всички артикули или, който по-лесно може и група по група да ги пуска и да ги работи по този начин. Ако е наведнъж, маркираме ги всички, даваме редакция, сменяме наведнъж валутата да е евро за всички артикули и съответно ръчно си променяме и ценичките вече такива, каквито трябва да бъдат в евро, записваме и затваряме. Това вече ще покаже менюто на сервитьорите съответно в евро, но тъй като и тук сметките все още се отварят в лева, фискализацията ще бъде на равностойността на тази сума, само че в лева. И баланса на сметките ще бъде в лева. Така че не е проблем още от сега да си промените цените в евро в менютата на всички ресторански обекти. Сега преминаваме вече към темите, които касаят промените, които ще трябва да се направят в софтуера, но вече на дата 1 януари. В 0 часа и няколко минути на 1 януари. В хотелската част, първо в настройки, всички настройки, да се промени в начисления и данъци групи, в данъчното облагане, да се променят валутите, които са тук националната валута, както и валутата на акаунта и записвате с дискета. Преди да издадете първия, нали, това всъщност какво ще промени, ще започнат автоматично всички фолия, новосъздадени фолия в системата да се отварят в евро. За вече създадените фолия, на вече създадените резервации, които вече са създадени фолия в лева, там ще е необходимо ръчно да си промените валутата на фолията. Можете да се възползвате от новата функционалност като търсене на фолия, разширеното търсене на фолията, като оттам можете да филтрирате всички отворени фолия, които са за пристигане
настаняване след 1 януари, което категорично означава, че ние ще ги фактурираме вече в евро тези фолиа и ще ги обслужваме вече в еврова стойност. Като тук помощта ще бъде в това, че можете да си видите тук фолията наистина, защото пише и валутата каква е, и тези, които са все още в лева, за такива резервации, които са с пристигане след 1 януари, имате директен достъп до фолиото, отваряме фолиото, променяме валута. Това можете и от сега да си го всъщност подготвите за бъдещите резервации. Промени, за да стане фолиото да е подготвено вече за евровалута. Съответно, имате и достъп до самата резервация, на който искате с резервацията, но по-бързо е директно фолиото да се отвори и да се промени валутата. Това е за PMS. Друга настройка, която ще трябва да промените, отново се връщаме в екрана с всички настройки, отново в групичката начисление данъци. След като на първи сменим данъчното облагане и вече направим евро в валутата на акаунта и на националната валута, другото, което тук имаме да променяме на първи, е туристическия данък и валутата на туристическия данък, като освен валутата, тук е необходимо да се добави и нов сезон, който от дата 1 януари да тръгне вече другата цена, която е евровата. В случая, ако е бил 1 лев, нали, да кажем 0,51 евроцента е туристическия данък. Сега, тази промяна на първи и записваме с дискетата. Това е цялата настройка на първи, която трябва да се направи за данък. Това обаче няма да промени на вече създадените резервации визуализацията на този данък. Какво имам в предвид? Пак ще отворим разширеното търсене на фолията. Функционалности, защото ще работим доста от този екран. Кажем други казуси в последствие. Така, например, без значение дали вече е превалутирано фолиото, визуализацията на този текст допълнителен с туристическия данък, защото това е просто един описателен текст по закон, който е в документа. Тук след 1 януари ще видите стойност 0,51 евроцента в нашия случай, каквото я показахме, и стойността каквато тя да е в евро, но валутата ще бъде все още лева, независимо, че сте променили настройката. За да може да се смени и валутата, е необходимо преизчисляване на тарифата, на тарифата отново, което ще промени вече стойността на валута, но това след първи. Сега, това крие доста рискове за резервации, на които начисленията са били в лева, вече тарифата е в евро, дали има нужда да се прави това заради описателния текст по няколко резервации, вече е въпрос на ваш избор. Можете и наведнъж много резервации да преизчислите. Резервации, които са с ръчни цени, те няма да се променят цената, нали? Така или иначе, независимо колко ги преизчислявате. Резервации, които са на туроператорски договори, също могат да бъдат преизчислени, защото те ще вземат, нали, цените, които са от туроператорските договори, колкото и да ги преизчислявате, така че за тези резервации може да направите масово преизчисление на резервации. Масовото преизчисление на резервации може да го направите и от разширеното търсене, и от екрана с пристигащи, да се изберат резервации с определени дати на пристигане и да се преизчислят наведнъж, като тук повече от 30 резервации наведнъж не преизчислявайте, тъй като обема е голям, който се извършва от преизчисление, не може да пропуснете да се преизчисли резервация. Така че нека да е пакет по 30 резервации. Отиваме на тарифа и казваме на чиста тарифата отново. Това ще смени и валутата в описателния текст в документа на туристическия данък. Толкова по настройката на туристическия данък. Всъщност на първи са две настройки, които ще се случат. Това, което казахме за акаунта националната валута да стане в евро, както и това за туристическия данък да стане в евро и добавянето на нов сезон. Сега, преминаваме към някои казуси,
които могат да се случат вече след първи с резервациите, които работите всъщност. И вече когато сте преминали с валута евро. Отваряме резервация, примерно, в която да, фолиото ще сме го сменили в евро вече, по принцип. Но тук имаме и един аванс, който аванс обаче е приет с левова стойност и издадена фактура в лева, още преди датата на настаняването. Няма проблем в еврово фолио да имате и начисления в лева включително, нали, не е проблем и начисления в лева, защото така иначе баланса на фолиото е вече в евро. И това, което ще се фискализира реално накрая е сумата, която е в евро, без значение на начисленията в каква валута са. Приспадаме тук аванс по въпросната резервация, който е левов аванс в този случай. Така. Тръгваме да затваряме фолиото с фактура. Тук излиза едно много важно съобщение, на което всички трябва да обърнете внимание в този момент и въобще на всички тези съобщения. Има оставащ аванс. Да, при превалутирането на такъв аванс, който се освоява в евро в фолио, може да има остатъци, които не са доусвоени. Аванса е 77,40, а всъщност тук изтига 77,39, което означава, че получавайки такова съобщение, трябва да приспадна този остатък, тази една стотинка, която ще остане от превалутирането, и ще си сумата, точно една стотинка, тя има горе, вижда се. И приспадам до такава степен, че ако натисна бутона плащане, ако има аванс, то пак ще ми покаже, че има остатък аванс. Трябва да няма остатък за аванс. Тук обаче се получава тази разлика в баланса и баланса не е нулев. За да изчистим баланса, това, което е необходимо да направите е да си начислите, всъщност трябва да се подготвите такива две услуги с 9 и с 20%, които да начислите допълнителна услуга, която се казва разлика от превалутиране на стойност 0.01, колкото показваше евро в баланса, че не достигат като начисления, за да може баланса да стане нулев и документа да се приключи. Значи тук имаме два пъти усвояване на аванс, един и същ, имаме нощувки за тази стойност, която е и усвоения аванс, но имаме и една разлика при превалутирането, която може да се случи. Не с всички авансови документи ще е така, само с някои от тях зависи от стойността на аванса, наистина и как се закръгля той при пресмятането в евро до втория знак. Сега, така или иначе, на всички, които работят това, има съобщение при затварянето на фолиото, че има остатък от аванс, има съобщение при плащане и бутона, ако се натисне също, че има остатък от аванс, за да не се пропусне такова нещо. Но, независимо от това, ако все пак някой от колегите на рецепция и който и да е, работещ по този начин, пропусне да усвои аванса изцяло, за да не остават такива остатъци от аванси, аз ще го покажа и документа сега как изглежда. Да, тук имаме един остатък от аванс от една стотинка. Независимо, че сме го усвоили в фолиото частично. Ако някой все пак пропусне да доусвои, независимо от съобщенията, които се виждат, че има една стотинка оставащ аванс, или тук при затварянето на фактурата някой все пак я затвори без значение, че му показва, че има оставащ аванс, това ще излезе като информация в справката с оставащи аванси и е добре да се преглеждате на определен период от време въпросната справка оставащи аванси, в която ще се видят такива остатъци от по една стотинка от превалутирани остатъци, разбира се. Сега, когато видите такъв остатък от една стотинка, както в нашата резервация, влизате в резервацията, дори тя да е изпратена, можете да си добавите много фолио, съвсем много, независимо, че вече фактурата е приключена и така нататък, да приспадите аванса, който е останал, тази въпросната една стотинка, в много, съвсем много фолио,
И отново за баланса да си направите начисление, разлика при правовалутиране с 9% от същата стойност, която показа и баланс. Сега, вече баланса е само че така, баланса вече е нулев, мога да затворя и с сметка, и с фактура, без значение какво ще е. За да изчистим този остатък. Така, друга ситуация, която може да се случи в процеса на работата вече с плащанията. Например, в резервация, в която ето тази, например. Сега, това е, например, на резервация, в която вече някой предварително е подготвил усвояването на авансите и чака само до плащането, вече когато гостът пристигне на място. С две думи, можете и предварително за бъдещи резервации, които сте сигурни, че ще се усвояват левови авансови фактури, да си ги изтеглите авансите предварително, за да може рецепция да й остане само за да вземе плащането, което има за остатък или просто да издаде нулевия документ. Това плащане, което се получава тук като остатък за доплащане, как можем да го приемем вече и в едната и в другата валута? В плащанията, съответно, можете да приемете и сумата в лева, сумата в евро. Можете обаче и да направите следното нещо. Ако клиентът ви даде 100 лева, например, и каже, че иска да плаща в лева, пишем 100 лева в лева валута. Програмата ни уведомява просто, че сумата за плащането, която въвеждаме, е доста по-голяма от сумата, която дължи клиента. Независимо от това запазваме това плащане. И тук излиза един минус на баланса, който е рестото в евро, което трябва да върнем на клиента. Отиваме отново на плащане бутончето и в евро връщаме остатъка в брой. Говорим само за плащания в брой. Балансът е нулев. Взели сме 100 лева, върнали сме 11 евро и 57 евроцента. Затваряме с сметка с фактура, без значение как затваряме документ. Това е единия вариант. Друг вариант е да се случи така, че цялата сума, която вече ще виждат колегите в евро и на рецепция, да се раздели. Ето тук ме предупреждава, че имам аванс. Теглям се аванса. Плащаме. Вече не ме предупреждава, че има аванс. Очевидно този го изтегли изцяло, няма нужда да тегля остатъци от превалутиране. Тук може да има и комбинация следната. Примерно клиентът да каже, 100 лева ще дам в брой, остатъка в евро. Добре, няма проблем, 100 лева в брой. Остатъка го изчислява програмата, колко трябва 16,45 в евро, което може да е с карта, в брой, както на клиента много удобно. Така че има варианти цялата сума в лева с остатък от ресто, който да го сложим като минусово плащане. Има варианти така комбинирано. И остава си и вариант, цялата сума да е само в евро, което е най-идеалният вариант. Само нещо да кажа за предишната опция, която видяхме. Ще се върна малко на предишния вариант, който направихме с остатъка, който връщаме в евро. Ето този, където взехме повече лева, отколкото беше стойността в лева на резервацията и върнахме тази сума в евро. Че за да може потребител да сложи минусово плащане в отворено фолио, е необходимо да има правото добавяне на отрицателни плащания в отворено фолио. Ако потребителите на рецепция нямат добавено това право, няма да могат по този начин да се слагат минусово плащане, за да върнат рестото в другата валута. Така че е добре в правата също да добавите това право, поне докато върви смесения тип на плащане. Сега след 1 февруари вече ще се архивира валута, за да няма никакви опции, някой да пусне плащане в лева. Показваме изправката на плащания, как ще изглежда в този момент с смесените плащания, в лева, в евро и така нататък, с ресто и подобни.
Това ще е за първия месец. Отделно имам колко са в брой евро стойността, брой лева, ще има, нали, карта евро, банка евро и така нататък. Тук оборота, който е в лева, умножен по 1 общо 95583, плюс оборота в евро, би трябвало да се равнява на оборота от междинния отчет от фискалното устройство, който ще е само в евро. Имайте предвид, че тук в евро може да сте само на минус. Ако нямате приходи в евро, а само сте взимали левови стойности, банкноти в лева и сте връщали в евро, да, нормално е тук да е на минус стойността в евро. Което отново, нали, смятаме по валутния курс колко евро са това, изваждаме, нали, това, което сме връщали като евро и пак оборота трябва да се сравнява с това, което е в фискалното устройство, като оборот в евро. Така. Общо взето, това са казусите, които могат да се случат с плащанията, вече и усвояване на аванса в еврофолио и смесените плащания. Другото, което е ново, което не можем напълно да демонстрирам, но ще покажа как ще изглеждат нещата, е как да правим кредитно известие на фактура, която е в лева. Веднага отбелязвам, че след 1 януари не съветваме да ползвате опцията за анулиране на документи, тъй като анулацията на такъв документ фактура няма да издаде автоматично вторно фискален бон, ако плащането, нали, е в брой или с карта. За такива документи, които са левови и се налага след 1 януари да бъдат дали частично кредитно или пълно кредитно известие пускано, е необходимо да ползвате опцията за вторно, нали, или пълно кредитно кредитно известие. Сега тук виждаме един документ, между другото тези документи ги има и в статиите, които показахме преди началото на срещата. Един документ, който е бил 400 лева фактура, която пускаме кредитно известие, което тук виждаме неговата еврова стойност, защото то ще излезе в еврокредитното известие. Но самата, пак при валутиране, нали, корекцията тук ще я покаже като 400 лева и 1 стотинка. Съответно, ние тук в плащанията трябва да сложим минус ето тази сума, 204,52 евро в основния документ. Това ще покажа и след малко точно стъпките, които трябва да ползвате. Следващата снимка, която ще видим, това е на вече корекционното как изглежда. Да, корекционното е в евро, съответно и корекция на начисленията е в евро, независимо, че ние storнираме в момента документ, който е 400 лева, то се изчислява колко е в евро и така нататък. Това е просто визуализация как ще изглежда кредитното известие. И ето го и документа, основният как трябва да изглежда. Всъщност тази сума, която като сме пуснали второто сме видяли в евро, е сумичката, която трябва да сложим горе в плащанията. Ето това в червеното, в брой в евро като минусова стойност. Просто трябва да отговаря кредитното на минуса, който ще сложим в плащанията. За да може и вторно бон да излезе за тази стойност от фискалния принтер, ако, нали, връщаме в брой парите и така нататък. Това е по кредитните известия, това, което ще се случи. Показвам стъпките, които е добре да ползвате, когато правите вторно на такъв документ, който е левов, вече след 1 януари. Така. Най-правилният начин да storнираме такъв документ. Имаме фактура, която е левова. Първото, което правя, е да я пусна вторно. Издавам се второто. И тук отдолу на самата фактура веднага ще се прикачи кредитното известие, което корекциите ще ги видя в лева, но тази стойност тук на самото кредитно известие вече ще бъде в евро. Това, което видяхме преди малко на снимките, както е пише лева, тук вече кредитното е в евро. И съответно, минуса, който трябва да сложа като плащане вече, за да отразя това кредитно известие с какъв вид плащане го връщам, е стойността му в евро, за да може и бутона фискализира, разбира се, за да може тази стойност, която връщаме тук в брой, да излезе вторно бон за нея. Така че натискаме и бутона фискализация.
Значи, първо стороното, пуска се кредитно, виждам каква е стойността, която трябва да връщаме, маркирам плащане, извършвам го в евро и натискам бутона фискализация. На документите, които са успешно фискализирани, знаете, тук отдолу се излиза и фискалния код от фискалното устройство, за да сме сигурни, че е излязъл фискалния код. Пък и на документи, които са вече фискализирани, този бутон не се вижда тук. Така че не би трябвало да има такива пропуснати. Няколко неща, които трябва да също на 31 е добре да направите във всички акаунти. В настройките, във всички настройки, не, а в приключването на касата имате опция да пускате операции за фискалните устройства. На 31 задайте дата и час на фискалното устройство. Тъй като ако има разминаване на часовника на фискалното устройство с астрономическия час, ще имате грешно фискализирани суми. С две думи, фискалното все още не е минало в евро, вие издавате вече еврови стойности документи, съответно те излизат само че фискализирани в лева тези стойности. Така че, първо за да се задайте часа, може на 31-ви, някъде преди 11 часа, със сигурност трябва да се свърши това нещо на 31-ви, за да се свери часа на часовника. Може да се пуснете после междинен отчет, на него пише стойността на часа, който е на фискалното устройство, за да сте сигурни, че той е адекватен с нормални часа, няма забавене и то голямо с около час. Освен това, в нощта, в която ще се апдейтват фискалните принтери, би трябвало като мини апдейт на фискалния принтер, той да се разпечата бележка, че вече апдейт е минал и валутите в него също са променени. И вече основната валута при него е евро, пък алтернативната е в лева. Така че преди да издадете какъвто и да е документ в хотела или в ресторанта, си направете, показвам и за ресторанта, в управлението, в приключванията, ето тук долу е опциите с фискалното устройство на операции, да си зададете част това на всеки един фискален принтер, защото може да имате и няколко принтера в един акаунт. И понеже сме все още в ресторанта, да кажем ресторанта какво трябва да променят на първи в 0 часа и 1 минута. В данъчните настройки, пак в управлението, в данъчните настройки има една промяна на валутата, която трябва да направят тук и да направят запис. Сега, за колегите в ресторанта, преди 12 часа, даже преди 11:30 най-късно, тук трябва да нямате отворени сметки. Защото сметките ще са все още левове, а след преминаването физически в 1 часа не е зависи от вашата настройка, кога ще промените валутата, а наистина в 0 часа вече няма да може да затваряте левови сметки. Нито може да ги прехвърляте към кредит, към хотел вътрешен, нито може да ги приключите. Единственото, което може да ги направите е да ги анулирате такива левови сметки. Така че всички сметки трябва да няма отворени сметки преди 12 часа. След като мине 12 часа и след като се промените настройката в управлението данъчната за смяната на валутата, тогава вече можете да започнете да отваряте вече еврови сметки, ще се отварят и стойности ще бъдат само в евро. Единствено и фискалното трябва да се е минало апдейт, за да може да фискализирате и да затворите тези сметки. Още нещо и за хотелската част, което искам да обърна внимание, относно това, което гледахме в разширените фолия и че трябва да се променят валутата на фолиото на всички вече създадени резервации, тъй като няма да се промени автоматично на вече създадените резервации. Имайте в предвид, че тук дори някой да се опита след първи да затвори фолио в лева, това няма да се получи. Ще излезе грешка, че никой не може да затвори документ в лева, така или иначе. Без значение от настройките, които ще направите вие. Това ще го ограничим ние на първи дата в 0 часа ще бъде ограничено. Просто няма да може да го обработвате това хора. Още повече фолия, които са издадени в лева, са приключени в лева и не са фискализирани поради някаква причина,
проверете си дали са фискализирани, за да ги фискализирате преди 11 часа, нали, преди апдейтана, защото няма да могат да бъдат фискализирани след 12 часа на 31. Така че дори някой да е допуснал и да е пропуснал да смени валутата на фолиото, няма как да се допусне грешка, ще излезе съобщение, което ще гласи, че трябва да си промените валутата на фолиото, за да че трябва да я промените, за да може да си издадете документ. Без значение в него има ли начисление, няма ли така нататък, просто няма да допусне софтуера такова нещо, издаване на документ в лева. Ами, това е всичко, което трябваше да ви покажем. Надявам се да сме били полезни. Както казах, всички въпроси, които задавате, ще бъдат отговорени и ще ви пуснем достъп до линк с достъп до видеото. То ще бъде публикувано най-вероятно на сайта, заедно с отговорите на въпросите, които задавате. Много ви благодаря за отделеното време и знаете, винаги сме на среща на сервизния център, за да задавате въпросите, които са ви възникнали, било то след тази среща или някакви други въпроси. Благодаря много, пожелавам успешен ден на всички и хубави светли празници!